Здравейте, уважаеми зрители! Казвам се Диана и днес ще ви говоря за Уран. Уран прави обиколка на зодиака за 84 години, като във всеки знак стои по 7 години. Уран в Слънчевата система е първата планета след Сатурн, преминава границите на индивидуалното мислене и ни позволява да влезем в колективното. Уран е висшата октава на Меркурий и висшата октава на мисленето, висшата мъдрост и духовното мислене. Пространството на мисленето, пространството на разумното е единно, то не е ограничено от Земята, защото всяка същност във Вселената е разумна. И умението да разбираме друго същество, висшата способност да научаваме нещо и да го усвояваме, идва именно от Уран. Тук обаче няма Сатурнова конкретна логика. Това е отвъдстояща, извън Сатурнова способност да постигнеш нещо. Като частен случай това е умението да се свързваш с други същности от отвъд Сатурнов път, такъв например като телепатия, ясновидство, разбиране същността на нещата. Това е и пророчески дар и висше озарение, връзка с по-висшия колективен разум на човечеството или с божествения разум. Уран, Нептун и Плутон стоят след Сатурн, следователно тяхната задача е да извеждат човека във висшия свят, извън пределите на материята или на Сатурн. По един или друг начин, усетно или не, тези планети разрушават породените от Сатурн граници. С Уран са свързани висшите нервни функции на хипофизата. Необичайните нестандартни прояви на човешката природа, такива като висши ментални способности, озарение, висшия разум. В древногръцката митология Уран е бог на небето, на космоса. Сатурн е свързан с въплъщението, с времето. Той е господар на времето. Уран извежда човека извън пределите на Сатурн, откъсва го от Земята. За Уран естествената посока е от Земята към небето. По своята природа Уран е господар на небето, висшата мъдрост. Той е посланник на космоса в нашия свят, най-ярък проводник на космическото влияние. Планета, през която преминава всеки космически импулс, преди да слезне до сферите на Сатурн. Тази способност се обозначава като точка в центъра на кръга в символа на Уран. При Уран трябва да се ходи с скафандър, подготвен. В човека има два извора на творчество. Единият е вътре в него, божественият извор, който е Слънцето, а другият е космически, възприятие за висшата космическа индивидуалност, висшия разум или Уран. Сатурн създава структурата, устойчивата форма, а Уран се смята за господар на финните форми, посланник на света на идеите в нашия свят. Преди нещо да се въплати във форма, то трябва да се роди в света на идеите. Какво е действието на Уран? Той притежава едно особено качество, проявява се в нашия свят винаги неочаквано и спонтанно. За Уран времето не съществува. Той е извън рамките на Сатурн и затова всичко, което носи, е въплатено в един импулс. Например, всеки голям художник в мигове на вдъхновение чува или вижда своите творби в един единствен миг и трябва да ги запише или възпроизведе, защото това виждане или чуване повече няма да се повтори. Това се нарича озарение. Озарението идва изведнъж, то не е поток от мисли, където всяка идея е изложена последователно. Отвореният към озарение човек в един момент осъзнава и знае всичко. Това е знание отвъд Словото. То не може да бъде въплатено и сказано с думи. До момента, в който не слезе в сферата на Сатурн, където вече придобива конкретна форма. Уран сам по себе си не може да изкаже това, което знае. Меркурий може да каже, но той не носи в себе си подобни знания. Той е само посредник, свързващо звено. Когато в един човек започва активно да работи функцията на Уран, маниерът на речта му се променя. Той значително по-малко говори. Меркурий иска всичко да разкаже, а Уран знае, че най-дълбоките неща е невъзможно да се изкажат и разкажат. Това е извън езиково мислене. Астрологията е уранова наука, космическа,
а реално много астролози работят на нивото на Сатурн или Меркурий, което е повърхностно ниво за тази наука. Истинската астрология винаги изисква участието на Уран. Тя се проявява внезапно и веднага. По своята природа Уран е склонен да противопоставя небето и земята, света на материята и света на духа, но той се противопоставя не на доброто и злото, а на духа и материята. Физическото действие на Уран в рамките на Сатурн винаги е разрушително. Шокове, неочакван стрес, катастрофи – това са типично уранови събития. По своята природа Уран е обърнат към небето и бъдещето. Урановите хора са хора на бъдещето. Те са изключително свободолюбиви. При Слънцето имаме независимост, а при Уран – свобода от ограничения. Човек със силен Уран има нестандартно мислене и поведение, а също и емоции. Уран придава екзалтираност, внася идеализъм в характера, устременост към небето, откъсване от земята, необичаен подход към всичко, което човек върши. Например, изобретателски способности. Това е най-земната му проява. В инните си прояви той дава способност да осъзнаваш неща, които не могат да се разберат по обичаен начин. Символът на Уран прилича на антена. В своите най-висши прояви Уран е пророчество. Хора с силен Уран винаги се открояват в тълпата. Те имат ярка, запомняща се външност или поведение. В по-обикновените си прояви Уран носи ексцентричност в поведението, противопоставяне и възставане срещу общоприетите норми. По своята природа той е безкомпромисен, много независим, не признава никакви авторитети и твърди ограничения. В този смисъл той противостои на Сатурн. За него е скучно дълго да престоява в едни и същи пространства и ситуации. Това е непонятен, зараждащ се в един човек подтик към промени. Хора, при които доминира Уран, не могат да намерят себе си в нито една устойчива форма. Те през цялото време се стремят нещо да променят. Готови са да жертват устойчивото благополучие заради принципно новото намерение. За тях цялата цялост е в самия процес на промени. В емоционалните си прояви Уран дава рязък и изблик на емоции. Това могат да бъдат неочаквани приятелства от пръв поглед, необичайни запознанства, без мисъл за техните последици. За това мисли Сатурн. По своята природа Уран е безполова планета. В характера на човека това се проявява като някаква асексуалност. Когато Уран се включва в емоционалната сфера при човека, той винаги се стреми към небесния идеал. Когато Уран се усилва, сексуалността забележимо се понижава. Уран се проявява като платоническа или идеална любов, която не мисли за грубите физически докосвания. Една от основните функции на Уран е реформацията. Висшите планети не са свързани с ежедневието, не са обичайни, достъпни и добре познати като проявление. Те рядко се срещат при хората. Ако ги има, то това са пророците, хората с необикновени професии, които идват за да дадат нов тласък, да дадат висшето знание. Това е още една функция на Уран – да дава тласък към развитие. Уран е планета, която в нашия обикновен живот се проявява като движение от Земята към небето, т.е. срещу силите на земното притегляне. Всички нормални, обичайни тела, тези, които са под управлението на Сатурн, падат надолу, а урановите се изстрелват нагоре. Уран създава поляризация. Той е много категоричен и прям. Авторитарен, безкомпромисен, рязко изостря всички противоречия, довежда всичко до предел, изкарва на повърхността скритото, противопоставяйки едното на другото. Образът на Уран архетипно е заложен в човека, който е на най-ниското стъпало на социалната стълбица, който вижда цялата наивност на човешката мъдрост.
Тя е смешна за него, защото той притежава висшата божествена мъдрост и цялата наша логика, системата на отношения, изградена като иерархия, за него е суета. Именно с това цялата човешка мъдрост, с нейната прецизно построена иерархия, се противопоставя на божествената истина. В своите ниски прояви Уран е жесток и рязък. Това е когато той действа в пределите на Сатурн. Това не е изцяло свободният Уран. Когато се проявява с пълна сила, той е много мек. Това е почти невидимо движение от Земята към небето. Но ако на пътя му възникне препятствие, тогава той се проявява силово, спонтанно и жестоко. Като автомобилна катастрофа, удар или електрически шок, рязка загуба, травма, неочаквано и винаги разрушително събитие. Това важи не само за Уран, но и за всички висши планети. Всички висши планети по своята природа са разрушителни за Сатурн. Ние се раждаме с традиционно мислене в рамките на Сатурн и само когато в нас се развие висшето мислене, енергията на Уран вече не е опасна, тя става мека. Уран дава невероятно красиви, възвишени състояния на открито, чисто небе, яснота, просветленост на съзнанието. Човек, при който добре и положително работи Уран, не познава депресиите и песимизма. Депресиите са под Сатурн. Обичайният човек, средностатистическия, не е готов към възприемане на висшите планети. Еволюцията има за цел да развие в човека висшите центрове, които ние бихме могли да възприемаме като висши енергии. Уран е единствения, който като проводник на космическия импулс може да внесе изменения и мутации. Мутациите са извор на човешкото многообразие. Мутация в съзнанието – това е озарение, разбиране на ново знание. Истинските нови представи, променящи цялото наше виждане за света, нашето разбиране – това е Уран. В древността тази функция са изпълнявали пророците. Те са идвали на земята, за да внесат изменения в умовете, за да посочат грешките и отклоненията от истинския път. Но в последствие често убиват пророка с камъни. Пророкът винаги е извън иерархията. Той не е свещеник на вече утвърдилата си традиционна църква.